да пометям. Тоа за една секунда, само го снимај го тоа. И сега почвам да си снимам вас. Снимам ви така, приказвате си нещо, играете си, дали? Не така. Нали така? Това табела вече я няма, то сме минали часове тук. Разбираш? Цялата сватба минала е... Цялата сватба минала по средата, някъде само казвам така. Че, тук ли беше сега? Ли се бъркам пак? Да, ли беше три. А, така е, казвам така. Камера е, режисура. Еди, кой си тук те? И го прибирам пак назад. От той. Така, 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 така. Дали има други способности? Има. Отдни горни копчета, може да си правиш. Сега примерно запис на полицията. Минава, дали минава друго, повече време минава. Сетих се как става оно и дето двата човека, да е един... Да, аз видях книгата. Ето и как и го спирай, с паузата го спираш до средата. Половината и другата. Да, и другата половина дава другия. Те може да станем, аз го опитал, ние не ще я се спри. Но с коя паузата? На видео... Ето сега пак искаш да дам. Не, с паузата. Ще е бедно съм снимал табелата, гледай сега, отдавна не се не съм. Па може и с паузата на видеото. Не, те е тук горе са бута. Охо, тук я научих едно. Сега искам вече да очиста това. Ме и буташ ли за мно? Второто копче съм снимал, само го бутна край. Очистило ти. Сега бутни от нея горните. Е, за кой? Да се записва се тако на половината. Кои е горни? Те дама две отгоре, дека. У средата, между най-горните. Е, какво имате? Бутненото. Е, нищо. Аз отивам. Да, аз искам да запаметим което. Тук нали го не? Тук, зад. Така, което запаметим един път. Сега бутнем би. Стой сега, дай ще запаметим телефона си. Или табелата, втората. Ти бутна замто. Че, нищо, аз замто искам. Сега ще видя. Сега, искам да пусна... Стой. Табелата излиза. Това била тези, за сега с книгата. О, не мога разберем това. Те на случай не мога стане. Това била са появя. О, чакай. Вари там ти си. Коста, намерихте ли нещо? Откриваме нещо ново. Мапачарта. Стой сега. Сега друго са паметяване. Те се явява между вас сега личността. Табилът се явява до вас. Сега... Как до нас? Мълчи сега. Микс, като натиснеш те. Е, знаете, за той ти викам. За паметяване табилът. Ма са. Ние виждаме ми сълзата. Готово сега. Стой, вие сега се виждате. И сега ви снимам вас. С юнак. С юнака ви снимам вас. Гледна съм сега. Като ви снимам вас, казвам и те. Снимка. Не се движи, не дишай. Ти не дишай. О, Маринчо. Маринчо. Това е Маринчо. И те се казва дълба, дълба. Томако, бла. Его, сега казвам пак те. Микс. Ей! Ама аз изтрих. Напред. Аз излизам от снимката. Бутълно е микс, дето.